Здравейте, приятели! Аз съм Александър и добре дошли отново в моят канал. В днешното видео ще разгледаме една от най-важните войни в българската история, а именно сръбско-българската. Преди да започнем видеото, ви напомням, че можете да се абонирате за канала ми с камбанката за още такова съдържание и да напишете коментар, ако имате идея за нов клип. Благодаря, а сега нека започваме. А ето и точките в днешният клип. В първа точка ще разгледаме предпоставките за избухване на сръбско-българската война. Във втора точка ще разгледаме хода на войната, а в трета точка ще разгледаме последиците. Годината е 1885. България е разделена на княжество България и източна Румелия и преживява едно от най-важните събития в своята история – съединението. На 6 септември 1885 г. с подкрепата на българското население и с патриотичен ентусиазъм източна Румелия обявява своето присъединяване към княжество България. Това действие обаче шокира съседите и особено Сърбия. Крал Милан Обренович, владетел на кралство Сърбия, се чувства заплашен. Съединението променя баланса на силите на Балканите. България изведнъж изглежда по-силна както политически, така и военно-стратегически. И Милан очаква, че ще получи териториална компенсация от България, за да уравновеси новото положение. Но България отказва, тъй като смята, че Сърбия няма никакви основания за такива претенции. От друга страна, Русия, която до тогава е силен съюзник на България, не одобрява съединението, защото то е извършено без нейното съгласие. В отговор, руските офицери, които командват българската армия, са изтеглени от страната. България остава сама, без опитни военачалници и без външна подкрепа. Сърбия решава, че това е най-подходящият момент за нападение. С скрита дипломатическа подкрепа от Австро-Унгария, която иска да спре руското влияние на Балканите, Милан обявява войната на България на 14 ноември 1885 г. Целта му е ясна – бърза победа, и на 14 ноември 1885 г. Сърбия обявява война на България. Армията й бързо навлиза в западните български територии, като се насочва към ключовият град Сливница. Там обаче ги очаква изненада. Макар и без руските си офицери, българската армия реагира бързо. Мобилизирани от редовни части, но и доброволци, ученици, студенти, дори учители, които са готови да умрат за отечеството. При Сливница започва на 17 ноември и продължава 3 дни. Това е решаващият момент на войната. Сръбската армия, добре въоръжена и с по-голям опит, очаква лесна победа. Но българите, водени от млади, но мотивирани офицери, показват невероятна смелост и дисциплина. Въпреки численото си и техническо предимство, сърбите търпят поражение. След победата при Сливница, българската армия преминава в контранастъпление. Воюва се при Драгоман, след това българите настъпват към сръбския град Пирот. Ситуацията за Сърбия става критична. Българите се доближават до териториите на кралството. Но тук се намества международната политика. Австро-Унгария заплашва България, че ако не спре настъплението, ще се намеси с армия. Под този натиск българските войски спират своя поход и се съгласяват на примирие. Войната завършва с примирие под натиска на Австро-Унгария на 3 март 1886 г. В Букурещ е подписан мирен договор. Териториални промени за България няма. България запазва съединението и демонстрира способността за самостоятелна отбрана. Международно съединението е фактически признато. Сърбия излиза отслабена и с ронен престиж. Политическите позиции на княз Александър Батенберг се засилва във времето, но вътрешните конфликти продължават. Войната показва, че България може да води самостоятелна външна политика и военни действия без пряка чужда намеса. Това беше видеото, хора. Ако ви е харесало, може да оставите един лайк и да се абонирате за канала ми с камбанката, ако искате още подобни клипове. Чао от мене и до нови срещи!